Здравейте, господине. Мога ли да ви попитам каква кола карта? Аз съм вънка Galaxy, Ford Galaxy кара. Мога ли да ви направя едно предложение? Искате ли да покарате новия Ford Focus? А, знам, новия Ford... Ема, Ford е мъл, Focus е мъличък, не. Все пак, ако желаете, може да направим един бърз тест драйв с новия Focus. А, новата кола винаги е по-хубава, но все пак е по-малка. Е, малко се вижда, аз съм сигурен на голема кола. Ето сега ще питам тази за коя. Да, отворен е, нали? Да. Добре, године. Красиво бъде. Аз съм сигурен на голям автомобил. Тук се мога като кокпит на Формула 1 ми се струва, като го гледам. И как се пали сега това ще изключвам? Тук има тъж. Има бутон. Всъщност, за да го запали... Това 12-та година ли е? Съвсем нов, съвсем нов. Това е най-новия фокус. Голям късмет. За 100 е мой ремонт днес. Модел 2012. Пали ли? Да, със стар бутона палите. Стига, бе, токато. И това е всичко. И тръгваме. И сме готови да потегляме, да. Има ръчна спирачка, както на самолет. Да. Какво ви е първоначалното впечатление? Как се усеща? Чувствам се като в капсула. Така космическа малка, като на видеоигра. Много комфортно. Да приемам, че сме в видеоигра. Да, точно такова усещане, като е видеоигра. И толкова много команди. Здравотно. А това бензин е дизел? Ами точно това ще ви попитаме, след като покараме малко. Какво смятате, че е? По начин на запалване, аз знам, че модерните коли са дизели всички, но това си съвсем такова, като бензин. Да им поставя. Ох, майк. Вау! Вау! О, излита! Излитаме! Ех, има се това цялата. И бензин ли дизел смятате, че е този автомобил? По поведението си е като бензинов, така. Направо ли сме? Да. Уаааа, това е самолет, бе! Това си е самолет, добрал. Бензинов е клад. Ако ще ми пиде за такова, спрямо е бензинов. Казвате, че бензинов. Е, мисля, че е бензинов, да има. А какво е усещането ви за комфорт? Как се чувствате в този автомобил? Пак ви казвам, чувствам се като в космически кораб, така, като излят на място. Е, да бех по-млад, е така, ще ми се взема нещо. Знаете ли, че новия фокус е автомобил на годината за България? Това не съм. Но четох за фокуса, че е първият световен автомобил, който Форд прави и за Европа, и за Америка. Майче до сега не е имало такова нещо. С еднаква и съща комуникация и за Европа, и за Северна Америка. Даже не знам дали е вярно. Да, правилно сте прочели, защото Форд в момента има точно такава глобална концепция за уеднаквяване. Аз не е времената година бях в Щатите. Много впечатление и стана дума за тази работа и казах да знаете, ще се появи фокус тук и там много чудиха се хората за тази работа. Бихте ли заменили Galaxy с фокус? Бих заменил 65-та си години с 35-та, ама Galaxy. Друго нещо бе. Можете ли да предположите каква е мощността на автомобила? Мощността е много мощна. Ако е бензин, трябва да е нещо на там, стои пикчерс, който понеже много пъргав. Тук няма място да жал. Бензин е, нали? Току-що ви угасна колата. Сега? Стига, аз съм учел това, нека не получа. Аз съм технически информиран обществото и чета разни такива новости и знам, че го има това нещо, но никога не съм знал, че съществува и тук, че го има и в България. Новия фокус, който ви управлявате в момента, не е хибриден, но... Вау, 6, 5, 4, 3. Това не е за гледане. Опа, не, нормално. Това е над 150 км, мисля, че... Над 150 км. Така ми се струва, че моето Galaxy е потом, но аз имам чип тюник, моето е 195, ама все пак е много по-тежко. Колата е страхотна. Какво ще кажеш, ако ви кажеш, че е само 125 км? Технологиите са страшно нещо, бе. Тя ще е скоростна. Ще е скорост, да. А можете ли да предположите каква е кубатурата на двигателя и колко цилиндъра? 4 цилиндъра. Това не е някакъв, нали е серийно тип? 4 цилиндра. Опа, гасна. Вярно, па, какво значи? Значи не е отпадането на гъста, супер. И това пести гориво, това... Не, това е най-вече екологично съображение, може би заради
заради там емисиите на въглеродни двуокиси и така нататък, заради околната среда и нещо такова сигурно. Абсолютно. А след това пести горил. Според вас, каква е кубатурата на двигателя на този автомобил? Аз карам едно по-малко, което е 1600 кубика, това най-малко е 1600 кубика. Тоест, колата не е голяма. Колата е малка по габарите и според мен трябва да е 1620 дата за този вид автомобил. А всъщност е 1000 кубика. Моля? Този автомобил е 1000 кубика. 1000 кубика е един мотоциклет, бе, как бъде? Освен това е с 3 цилиндра, не 4, както вие предположите. 3 цилиндров Ford, бензин. Абсолютен бензин, 3 цилиндров, 1 литров. Това е революционен двигател. Опа и угасна. Е, това са наистина новости и наистина ме изненадвате. Не може да е положени. А ако нека ми го разказваш, нямаше да му повярвам. Аз съм начало. Съм силно мителен. Ако ние бях канал, ако не знаех, нямаше да го повярвам. Нека да ми каже, че има 3 цилиндра. 1000 кубика. 1000 кубика си един мотоциклет. И балана му е страхотно лек. Той си има всичките му хидравлики, което не е някакво ново сигурно, но наистина се кара много лесно. Това е страшно удобно. А как преценявате нивото на шума и на вибрации? Вибрации няма и шум няма, климатика ми шуми много само, че. А добре ли набира? Има ли страхотно, казах ви още там, като излизахме от бариерата на мотофоя. Това е вау! А как поема, като дадете малко повече газ? Дърпа моментално. Аз това ви казах, това познах, че е бензин. Бензина си е друг. Дърпа, пъргава, бързо. Колата е страхотна просто. Колата е страхотна, но... А след като вече покарахте, според вас заслужава ли си титлата автомобил на годината? Автомобилът е страхотен. Аз не знам кои са му другите претенденти. И дори си представих, че като поне така обвена в такава тайнственост, мисли да не биде някакъв хибрид. Да има нещо, я водородни клетки, я акумулатори, я нещо подобно. Но това с тук за изгасването направо ме сбърка. Не знаех, че го има на живо. Че аз съм го само по списанието. А добре, а какво разходи на това нещо? Той трябва да много да пада с това изгасване по светофари. При 100 конски сили средния му разход е 4,8, а при 100... Бензин? Бензина. При 125 конски сили е 5. Ех. Добре, да е това ще... А в момента разходът ви е между 1 и 2, току-що падна на 0,5. Ех, аз не съм го чел дори по научните списания, виж. Звучи страхотно. Знам, че дизел автомобили ги правят много икономични, но за бензина не съм чел. Този бензин със сърце на дизел. По-рано се казваш обикновено дизел със сърце на бензинов. Сега дизел стане по-скъп сега бензинов, това да имаш майче по-хубаво. А каква е, мога ли да ви попитам, каква е цялостната ви оценка за новия Focus? Как бихте обобщили? Значи аз не съм карал стар, за да ви кажа какъв е за новия, но този е страхотен. Аз като го бях в началото ми, като ми бях казвам, то втори ми се мъничък. Но той въобще не изглежда да е мъничък, но място е много комфортно. Чувствам се като състател. И така ми се връща някакси. Желая да карам, да го настъпвам. Което не бива да прави.